Кога за последно правихте ремонт у вас? Преди няколко месеца. Какво правихте? Ами всичко. Основен ремонт от до. Да. А ти? И аз? Заедно живеете ли? Не, но едновременно почнахме ремонтите. Кое е най-много ви се труди в този ремонт? Мисля, че таваните. Таваните, какъв окачен? Не двоен. Двоен, с гипсокартон или с нещо какво? такова. Гипсокартон с профили или сте го лепили? Не съм толкова наясно с тези неща. Какво обичаш да ремонтираш по принцип? Да боядисвам. Това е боядисваш? най-лесното. Аз примерно не мога да бодисам. Кой ви е любимия инструмент? Мечето. Мечето? Като пухлутка. Да. Имам рулетка. Имам и отверка. Рулетката. Като малко много си играех с рулетки. Това опасно да се поредиш. Да. Как си играла с нея? Ти ми показвам как. Покажи ми. Не е страх ме. Аз дърх моите ръца, айде. Как си играла като малка? Ами дърпах. До колко сантиметра? Горе-долу, така на око. Добре, толкова, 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 колко толкова? Различно. Според зависи. Да. Е толкова. И какво си мерила? Някаква себе си. Да. Интересно, отвърката не ви ли харесва? Не ми трябва. Не ви трябва. Да. Мисля, какво ще завиете болчета? Ние не завиваме болчета. Не завиете болчета. Да. Те други ви го правят вместо вас. Да. Чуваш ли за фикс? Не. Фикс е приложение, в което има майстори, различни за ВИК, за инсталации, какво сетите. Може да нямаш нужда, но може да ти потрябва. Може да ти хареса.